Здравейте, мили приятели! Аз се включвам. Добро утро, мили приятели, във вторник на 16 януари 2024 година. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева, тире Диди град Лом, и се включвам, за да ви разкажа за този алунит, защото сега сутринта ще дойде в нас жената да си го получи, а друг един брой моят мъж ще занесе на адрес. Така че двата броя ще заминат на адрес, едното ще замине, другото ще дойде да жената си го вземе от тука. И наистина искам да ви споделя колко е полезен този кристал алунит на Тянде. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева, намирам се в сградата на Общинския пазар, точно срещу спирката на автобусите, където живея, тук и работя. До 12-етажния блок. Ето го алунитът, който е прекрасен и много се търси. Аз съм с телефон 0889-89-30-98. Сега ще ви разкажа за него накратко. Вие ще прочетете информацията в линка и в съобщението отдолу под видеото, защото ще има информация за него. И бъдете здрави най-вече. Ето го. Този кристал алунит, или наричан още малката аптечка, е продукт, който винаги е добре да имаме за всеки случай при порезни рани, намалява потенето на всички проблеми области, неутрализира всички силни миризми, има отлични антисептични свойства, помощ при акне, облегчава при алергичен сърбеж, пудра за обувки, при кървене на венците, при херпес, при болки в гърлото, ангина. Мили приятели, това е прекрасен еликсир, който всеки един дом трябва да го има. При профилактика и лечение за заболявания на пикочно-половата система, гъбички по кожата и ногтите, капки за нос, кокоши трън, стик против изпотяване, чемик, афти, подсечено бебешко дупе, също при външни хемороиди, при подуване от отоци и турбички под очите за премахване на папиломи, кръв от носа, изгаряния, ожулване и рани при игра на малки дечица. При дамски промивки също се използва. При залепване на пръстите на ръцете с секундно лепило, както и за дезинфекция. Кристал алунит може да поръчате на телефон 0889, защото 0889-89-30-98, защото първо той е мощен антиоксидант с антибактериален ефект. Използва се за лекуване на многобройни неразположения и проблеми. Има силни антисептични и антивирусни свойства с изключително икономичен при използване. Той е много икономичен при използване с изключителен икономичен ефект. Прилага се и при деца, и при бебенца без противопоказания. Може да се използва и при кърмещи и бъдещи майки. Кристалът има много приложения, удобен и компактен е. И може да ви послужи не само когато сте в къщи, но и навън и на почивка, когато сте. Така че не пропускайте, мили приятели, този единствен прекрасен продукт, който може да бъде ваш. Защото хем е малък, хем е икономичен, хем може да го ползвате по всяко време, навсякъде, където се намирате. Затова ще ви дам и информацията, и линка, за да се запознаете с останалите продукти на Тянде. Но може да ми го поръчате, имам в наличност, непрекъснато поръчвам, непрекъснато имам в наличност от него, защото хората непрекъснато търсят този прекрасен продукт. Бъдете здрави и не пропускайте възможностите, които ви предоставям като едноличен търговец, защото аз продавам продукти за здраве, дом, бит, ежедневие, хигиена, красота, дезинфекция, абсолютно всичко, което е необходимо за вас, за ежедневието ви, за здравето ви, за дома ви и за всичко, което се сетите. Над 500 вида билки продавам. И телефона ми за билките на Диди е 0889-89-30-98. Но този алунит е прекрасен.
Бъдете здрави до скоро и благодаря много на всички, които се абонирахте за моя YouTube канал и които следите моите публикации, защото те са за вас направени и вие, когато ги споделите с други ваши приятели, ще помогнете както на себе си, така и те ще са ви благодарни, че сте помогнали на тях. Бъдете здрави, хубава нова седмица, хубав ден, вторник, 16 януари 2024 година. Бъдете здрави и щастливи, мили приятели. Но този продукт течка за всеки дом. Бъдете се, ще ви го изпратя с еконти български пощи за други населени места. До скоро, мили приятели, обичам ви, бъдете здрави!